На 6 март с Култура БГ. Днес ще ви представим Защото обичам лошото време. Премиерен филм на Яна Лекарска на София Филмфест. Повече ще ни разкаже самата тя, която посрещам с добре дошла. Благодаря, заварили. На 8 март предстои концертът Цветя и музика. Вижте колко романтично в зала България. Какво да очакваме ще разберем от Донка Ангъчева и Иван Пенчев. А днеска е сряда, имаме си рубрика Великите филми с професор Владимир Игнатовски. Ще говорим за филма Прозорец към двора на Алфред Хичкок от 54-та година. Сега обаче се насочваме към Александър Гюзелева. Здравейше! Привет, Дими! Предстои премиера на Театър София тази вечер и утре вечер. Скрити лимонки се нарича спектакъла. Както нашите зрители знаят, Театър София е в ремонт и представленията гостуват на различни сцени. Сега се намираме на камерна сцена Славянска беседа, камерната сцена Към сълза и смях. Тук ще се играе тази постановка. След мен виждат режисьора Николай Поляков, който прави последни уточнения с актрисите Ангела Канева и Дениза Павлова, най-младите актриси в Театър София. С тях ще се срещнем след мъничко. Но иначе в пиесата общо 6 актриси и един мъж, като цяло женски гласове, не поставена до този момент пиеса на австралийска авторка. Какво говорят тези женски гласове? Ще научим след мъничко. Благодаря ти, Шани. От театъра към киното, Яна, хвърляме се ние в Защото обичам лошото време. И естествено, Защо обичаме лошото време? Ние оттам първо честито много се радвам, че най-после завърши този проект. Аз знам какви родилни мъки са толкова пъти. Това ужас направо. Но ето го най-после с голямо нетърпение и аз чакам да гледам този филм. Да, най-накрая, след като 2018 година спечелихме за развитие от Националния филмов център, сега вече филма с тяхната подкрепа е и факт. 6 години. Да. И не само че сме на София Филмфест, а и от 5 април тръгваме по кината. Така че много вълнуващ период в момента. Много и наистина така има големи погледи, надежди за хубаво кино. Естествено, сега ние ще говорим малко от сюжета, ще поразкрием, след това ще говорим за екипа, за всичко това, което предстои. 16-ти на София Филмфест, след това от 5 април тръгва в кината, но първо към самата идея. Идеята за филм е да разкажем една история за търсенето на щастието и за това, че във всеки един момент от живота си ние реално можем да се опитаме да променим нещо, да излезем от руслото, в което ни е поставила съдбата и да видим дали затъгъла не ни очаква нещо ново, нова любов. Кой знае? Абе, тя винаги от ни очаква нещо затъгъла, ама то новата любов е като новата брадва, както знаем. Не, нека да бъдем позитивни. Много ни се иска да бъдем, да накараме зрителите, когато излязат от киносалона, да имат една топлинка и един позитивизъм в себе си. Малко така да виждат светлината в тунела, че напоследък е доста негативно нашето ежедневие. Не е влак, който идва насреща светлината. Не е влак. Извинявайте, аз съм циничен леко, но има ли влакове? Има и влакове, да, има и влакове в филма. БДЖ е навсякъде това е. Виждаме в момента снимки. Елени Дикидис, видяхме Боряна Пунчева при малко. Неда Спасова, разбира се, изключителни. Точно така. Имена. Неда Спасова и Владимир Михайлов са в главните роли. Те влизат в образите на Борис и Ирина, които са приятели от детинство, не са се виждали 20 години и сега случайно се засичат и на морския, на морския бряг. Да. И семейни тайни, романтика. И ще видим какво ще се случи. Абе, аз ги знам тия засечки, моля ви се, на морския бряг. Що бе ли са станали в този живот? Но, така както усещам и топлината, с която говорите, и светлината, която дават, вие някак си, което аз казвам с голямо облегчение, сте се отказали от тази арт форма на дълбоки, често неразбираеми от публиката послания, в което обича да влиза не само българското, но и европейското кино, като че ли вие просто си искате да разкажете една красива, любовна човешка история. Така ли е? Това е една много човешка история, много искрена история, която се опитахме заедно с оператора Младен Минев да разкажем на фона на много красиви гледки.
да покажем и красотата на България. Така че, да, има един стремеж хем да бъде много красиво, хем да бъде много истинско и много достъпно и някакси да докосне сърцата на хората. Да, ние всички искаме да бъдем докоснати, особено да има едно кино, което наистина да разказва истории, а не да, така, да се препъваме по стъпалата в неговото разбиране. Как въобще ви дойде тази идея? Защото, нали, трябва да започнем от сценария. Аз винаги си държа като сценарист човек. Да. Сценария реално стъпва върху основата на късометражните филми, които съм снимала досега. Всички късометражни филми досега разказват за пътя, по който вървим и за изборите, които правим. И сега за първия пълнометражен реших да стъпя върху тях и просто да разширя и да задълбоча темите за отношенията между хората, за отношенията в двойката, за търсенето на щастието. И всъщност това е най-големия ми проект в България. Аз преди това съм снимала в Южна Корея, завършила съм там кинорежисура, освен в Нов български университет. И сега е една комбинация от наученото тук в България и наученото в Корея. И затова и естетиката на филма се опитахме да пренесем и малко от южнокорейската красота. Тя е южнокорейската красота и една огромна кинематографична школа. Точно така. Какъв е най-ценният урок, който получихте от там? Защото ние в Южна Корея, нали, знаем през абсолютно феномените, раждането на новото корейско кино, което е вече световно признато. За мен най-важното като сценарист беше тази недоизказаност и да оставим погледите да говорят, да не сме абсолютно директни в това, което казваме и да оставим пространство на зрителя да прочете и той своята истина и своята версия. Защото реално във всичко, което гледам, всяко произведение на изкуството, което ние виждаме, ние го пречупваме през собствения си опит. И каквото и авторът да е искал да каже, в мига, в който той пусне произведението и то заживее собствен живот, всеки ще види своето зрънце в него. Да, и този минимализъм, който е много присъщ на корейското кино, е в крайна сметка се оказва масово разпознаваем. И наистина с малко правиш повече, което е много голям урок. Да, постарахме се наистина да сме обрани и да не се впускаме в бъбривост, която не подхожда на сцените и на разказа. Пуснахте ли филма на вашите актьори, на... Да, гледаха го и Владо, и Неда, и Елени, и Бояна са го гледали вече. Хареса им. Хареса им и са абсолютно спокойни. Да, това беше за мен беше много важно да знам, че те ще са спокойни. И да, свършили сме си работата. До сега, който е гледал филма, точно с такова чувство изляза от киносалона. Хубаво е. Има надежда. О, дай Боже, абсолютно всички искаме това. Казвате, че на много показвате и красотата, както се казва на втория план от разказа. Къде са местата? Ми стана интересно локациите. Снимали сме част от филма на Южното ни Черноморие, а друга част в Горна Василица. Така че показваме и морския плаж. И Долна Василица, къде е Горна Василица, срещу Костенец и Долна Баня, нали? Точно така. И красотата на планините. Така че наистина специални места са избрани и се надявам наистина на зрителите им харесат. Стискам палци някои... Не, сега всички от екипа няма нужда да ги изборяваме, защото това е в крайна сметка един огромен процес, свързан с толкова много хора, но все пак ако искате някой да не... За мен беше страхотно удоволствие да работя с продуцентите братя Калинови, които бяха от самото начало плътно зад моя гръб. Чудесно. И ме подкрепяха през цялото време. И много е важно човек да има свестен продуцент. Да. И все още продължаваме да сме също толкова добри приятели, колкото бяхме и в началото на процеса. Което вече е по-рядкото. Точно така. Да.
и планираме следващи проекти. Оператора Младен Минев беше най-невероятният партньор, с който да заснема за този филм, и за него е дебют. Но той по такъв начин влезе в проекта и заедно с главния осветител Никола Лиловски създадоха такава красота, която допълни моя сценарий. И наистина няма човек на терен, който да не е почувствал, да не се е почувствал част от историята. Затова ние казваме, това е нашия филм. Той не е само мой, той наистина е на целия ни екип. Всеки е вложил зрънце от своята душа в него. Очакваме го с голям интерес. Стискам палци от сърце да има много добър прием от публиката, която каним първо, пак повтарям, 16-ти в кино Люмиер. И след това от 5 април по кината навсякъде в пълна страната. Пълна свобода. Да. Да. На добър час. Благодаря много. Връщаме се при Александър Гюзелев. Дими, а на мен ми е много приятно да бъда заедно с режисьора Николай Поляков, който е, както виждате, на своето режисьорско столче. Има такива столове винаги по време на репетиции с режисьорските бележки и пиесата. Здравейте, на добър час на постановката. Благодаря. Скрити лимонки. Тук сме заедно с Ангела Канева и с Дениза Павлова, новите, най-младите лица в трупата на Театър София. На добър час и на вас. Благодаря. Ще си поговорим за участието ви тук и за другите постановки, в които играете. Но да се съсредоточим върху премиерата тази вечер и утре вечер. Скрити лимонки. Господин Поляков, непоставена до този момент пиеса, това, което знаем предварително за нея, предимно женски гласове, изградена като стендъп, така ли е? Кажете ни за пиесата. Изградена е преди всичко като моноспектакъл. Написана е за една много популярна, известна австралийска актриса, възрастна достатъчно. И според мен леко неловко е да се играят и персонажи на тинейджърка в 10-11 клас, а също и вдовица от едно вдовишко общество, както го наричат. Казвам нелепо, защото ми се струва, че събирането на този материал в един моноспектакъл е прекален голям риск. Ние избрахме другия ход. Направихме 6 моноспектакъла с 6 женски присъствие не само, а сложни женски душевности. Mm-hmm. И се опитахме нещо да надникнем там, нещо там да разберем. Трудна работа, голям проблем за всеки изследовател в тази област. Австралист, да. Но казвам, стъпка по стъпка до някъде нещо направихме. Австралийска авторка Джоана Мъри Смит, както споменахте, написала пиесата специално за една австралийска актриса. Какви са темите в тази пиеса? Допадат ли ви? Интересни ли са за вас? Скоро ме попитаха дали какво обединява тези 6 героини и аз много смело казах нищо. Защото това са наистина 6 съвършено различни съдби. Даже бих казал, че жанра, в който са разказани тези съдби, е различен. И аз не направих никакво усилие да ги обединявам, защото толкова многолика и разнообразна е женската душа, че няма нужда да я обединяваш. Колкото повече различни неща откриеш в нея, по-добре. Да включим в разговора Ангела и Дениза. Какви са вашите героини? Какво се случва с тях? Няма сега да казваме какво. Защото не трябва да издаваме, понеже ще дойдете да гледате. Но. Но това, което аз мога да кажа, наистина, което така ми остана като най-силен опит в тия репетиции, е това, че
това да включваш публиката, тя да върви с тебе през цялото време, да емпатира, да вярва на това, което ти правиш на сцената, за мен беше най-трудно, защото просто няма никаква четвърта стена и освен, че няма четвърта стена, не трябва да има и стени вътре в тебе, защото, нали, както се казва, истината предизвиква истина и за да искаме ние от хората те да имат непринудени реакции и въобще да вървят с нас в това нещо, ние трябва да им дадем тая истина от среща. И в този смисъл това за мен беше най-трудно някак да се освободя напълно като Дениза, не дори като Тереза, която играя. И мисля, че това е хода, който ние така се опитваме да следваме, т.е. и според господин Поляков, да вървим повече към себе си, отколкото към тия персонажи. Защото така някак си включваме повече хората с нас и те не се отчуждават, ами напротив. Да. Много интересно звучи. Ангела. Да, аз мога да кажа, че това са 6 жени на различни възрасти. Горе-долу на възрастта, на които сме ние. Нали, има по-възрастни персонажи, има по-млади. Аз конкретно играя по-малко момиче от мен. На мене си ми беше голямо предизвикателство да играя някой по-малък, особено с някакви така големи амбиции, да постига нещо с много нахъсан, наборбен човек, на който му се случват много интересни неща, докато се опитва да постигне това, което иска. Да, това, което може да се каже е, нали, без да се издава, е, че според мен много от тях са фиксирани в това, което искат. Нали, и искайки това, те минават през различни проблеми, нали, отчаяния или напротив. И в този смисъл всичко останало отива на заден план. Тоест, те са абсолютно обсебени от някаква идея или от нещо, което искат. В моя случай е това да се оженя. Нали? Да съм в Булчинска рокля, да имам сватба и така. И в крайна сметка минавам през различни перипети. В нейния случай е примерно да е най-добрата танцорка, нали, в училището. И това е интересното според мен при тях, че някакси всичко останало го няма, а това е и това е интересно да се проследява как са обсебени от някаква идея. Добре, ето героинята или героините като млади, мечти, амбиции. Какво става по-нататък? Нека да кажа, че участват в спектакъла Мила Банчева, Милена Живкова, Неда Спасова и Станка Калчева като гост. Пламен Манасиев, ще кажете какво прави в тази женска конфигурация. Но първо, нататък, по какъв път минават тези? Преди да продължим нашия разговор, стоито прехвърляме към Галя Крайчовска, за да ни разкаже какво се случва в държавата. А ние с вас си продължаваме в студиото, защото ние прехвърлихме. Днес има сложна политическа ситуация, ротация, едни такива неща, но ние това нас по никакъв начин няма да ни катурне, за да си говорим за цветя и музика, предстоящия концерт в зала България, който предстои на 8 март. Донка Ангъчева е при нас заедно с Иван Пенчев, които сърдечно поздравявам. Добре дошли. Здравейте. Еми, от кого да почна, Донка? Предпочитам с вас. Извинявайте, Иване, да, ама няма какво да се лъжим. Да. Разкажете ни повече за цветята и музиката, които ни очакват в този паметен 8 марта. Да, в този прекрасен ден, Международния ден на жената, деня на силните жени. Абе, като видите кои жени са го измислили, направо ужас ще ви фане, ама няма нищо, така е. За мен това е деня на силната жена, която може да промени света. Така че аз го селебрирам по този начин. Това беше една прекрасна идея на моят колега Вълчан Вълчанов от Софийска филхармония, който даде идеята, така да се каже, да създадем този прекрасен концерт с аранжименти, така и инспектор от произведения, като се почне от Бах, Марчело, да минаваме през Шопен, Лист, Гардел, Мориконе и стигаме до Георги Андреев. И това са аранжименти, които ние всъщност направихме заедно с Кварто Квартет и ще представим на публиката. Наистина концертът ще бъде свързан с много любов, с много хармония, с позитивни емоции. И сме поканени също и Мария Лиева, която ще представи с нас заедно за първи път песента си «Любов», аранжирана от Георги Андреев.
И може би ти да кажеш нещо. Иване, кажете нещо най-после. Да, шегувам се, разбира се, но само звезди тук сте се насочили. Така е. Всъщност идеята за този концерт наистина дойде от моя приятел Вълчан Вълчанов, който, с който просто сме колеги в филхармонията и приятели от деца. И той ми даде един неин диск миналата година. Аз пуснах този диск в колата и си казах, да, първо, че е записано страхотно наистина. И второ, че самия подбор на произведение и начина, по който е представена класическата музика, много ми хареса. Не знам, че е била идеята. Моя. И всъщност, веднага му се обадих на Вълчан и казах, чудесно, 8 марта е един прекрасен повод за едно подобно... Сега, малко е опасно да кажа кросовър проект. Защото, да е опасно? Защото не е точно това. Всъщност ние си свириме класическа музика, но избрани елементи от класическата музика, избрани фрагменти, които всъщност хората обичат или са чували някога. И, например, 18-та вариация на Рахманинов, която просто е легендарна и никога не е правена в тази версия с пиано, струнен квинтет, както сме в случая. И всъщност много други произведения. Да. Изключително е по-скоро в посоката, че това е един спектакъл, който вие се опитвате да направите. Това е по-скоро точното един определение. Спектакъл, който всъщност е така удачен за зала България. Ами да. Хубавият стилен спектакъл е напълно удачен за зала България, както и всичко качествено на музикалната сцена, което се случва там. Има и водещ, да кажем, че не е така. Да. Да, водещ ще бъде легендарният Георги Тошев, който, с който всъщност ме свърза съдбата преди години и който миналата година направи един кинофилм за мен, Пасионата, който дори сега е селектиран участва в София в International Film Fest. И той ще бъде наш водещ и безкрайно се радвам, защото Жоро е... За мен той е като произведение на изкуството. Няма да не знам. Толкова силни думи не мога да употребя толкова. Извинявайте, аз съм все пак случайно съм на тази позиция. И така, разбира се, прекрасно. Аз го говоря абсолютно. Жоро Ташев е скъприятел и много обичам публиката. Тук виждаме едни кадри, за които също може да ни разкажете. Да, това са кадри. Защото точно... видяхме и Милен Кокошаров. Точно така. Да. Това е моят последен диск, Childhood Memories, който е свързан с моето детство. Исках да представя на слушателите, на публиката, именно произведения, свързани с моето детство, произведения, които са ми оформили като артист. Шопен, Мориконе, музиката от филма Октопод. Тя много ме, така се кажем, всички в детството ни е травмирала. Разбира се, на мен специално положително, абсолютно странна музикална гледна точка. Много ме впечатли тази музика. И така съм събрала в този диск именно тази прекрасна музика, която е за мен като докосва всяка една душа. И вътре произведението в диска е произведението на Милен Кокошаров. Аз с Милен съм израснала, в един клас сме били. Той композира произведение, в което всъщност втората тема от произведението за пиано оркестър посвещава на нашето детство. И така, това е моят диск. Ето и тук виждаме Соре де Виен от Грюнфелд. Да. Прекрасни места, да, наистина, които вие обитавате. Това е една сбъдната мечта за мен. И се радвам, че така се каже има продължение сега в зала България на тази сбъдната мечта в този състав. Наистина безкрайно се радвам и съм благодарна на Кварто Квартет на Чани Вълчанов и на зала България, на Софийска филхармония за тази покана и се радвам безкрайно, че ще бъдем на 8 март на сцената заедно. Да, обаче сега, Ивана, искам от вас малко повече детайлно какво точно ще изпълнява. За Рахманинов се разбрахме. Да, за музиката от Октопод също ще чуете. Същевременно ние прибавихме и танц на огъня от Дефая. Марчел, едно прекрасно произведение. Точно така. Мога да те прекъсна. Да. С Вълчан Вълчанов ще свирим от Гершвин прелюд, който е преработен от Хайфец. Именно за цигулка и пиано. Ние го преработихме за обои пиано. Както и от
произведението на Гардель, Поруна кабеса, усещане за жена. Точно така, Карлос. Точно така, усещане за жена, абсолютно пасващ на празника. И моето любимо Адиос на Нино. И твоето прекрасното Адиос на Нино Пиацола, което е за непреработка. Да, без Пиацола не може. Без Пиацола не може, да. И аз много обичам. Да. Богата програма. Мен ми е интересно, защото сега пак казвам, това е със сценарий, имате различна, има драматургия в това. Кой е правил тази сценарна подредба? Ами, може би е общо творение. Общо беше, да. Ние непрекъснато комуницирахме, те се обаждаха, аз се обаждах и препращахме си аранжименти, препращахме си идеи и така мисля, че много добре. Да, всъщност истината е, че всеки наш проект, на кварто има предвид, така има една почти 6 месечна история преди това, подготовка и всъщност този е един от по-сложните в това отношение. И комуникацията започна още септември-октомври месец. Така че дори се видяхме и във Виена. Да, във Виена се видяхме. Колко гадно, да. Се видяхме. Така, свет е малък. Прекрасно е всичко това, което предстои. Смятате ли да продължите съвместната си работа? Защото 8-ми ще мине, ще дойде 9-ти. Ами аз много бих се радвал, защото аз много обичам да работя с прекрасни музиканти. Обичам да създавам музика наистина. Както се казва, на високо ниво, кварто квартет и Чани Вълчанов. Просто абсолютно много ме инспирират и това ми дава абсолютно, така се каже, възможност да продължавам да мисля за наши по-нататъчни проекти. Всъщност пропуснахме един наш много важен колега Калина Андреева, контрабасистката, защото така исках да спомена, защото тя просто прави прекрасни неща в така, своето творческо развитие, ако мога така да го нарека. И едновременно и страхотен класически музикант и джаз музикант, свири на бас китара и на контрабас. Въобще аз не знам с какво тя не се занимава и композира, аранжира. И просто нейното включване в този проект беше просто съвсем на място. Уникална подкрепа, наистина, от която имаме нужда, всъщност. Да. Абе, много сериозен екип сте се събрали, така, за едно празнично настроение. Абсолютно. Пожелавам ви сте успех. Часът е ясен, в зала България, денят е петък. Така че всичко е наред. На добър час от сърце много на концерта. Много ви благодарим за поканата. Ние продължаваме пак напред и пак към зала България, защото тя залата не си почива. И днеска си има събитие. Ето, например, тази вечер там Националният филхармоничен хор ще представи за първи път проекта Адиемус. Песни на светилището от Карл Дженкинс, диригент на вечерта и Цветан Крумов. Първо трябва да почна от там, че това произведение наистина е изключително съдържателно и неповторимо, защото съдържа в себе си изключително много стилове, дори народно звучене. И с него композиторът Карл Дженкинс, който ние честваме с неговата 80 годишнина, прави своят пробив в света на класическата музика. А това произведение е на ръба на класическата и поп-музика, което го прави още по-подходящо за всякакъв диапазон от възрасти, които, нали, хора, които могат да посетят концерта. От тинейджери до зрели хора, абсолютно от 10 до 99 годишни могат да посетят този концерт. Изключително завладяваща и енергийна музика, ако мога така да се изразя. Аз сам не мога да направя нищо. Всеки един от тези хора, които са на сцената, дава от себе си. А всички ние се събираме заедно и правим едно произведение да звучи с точно определения звук, точно определената фраза, точно определеното чувство. Съвкупност. Ние сме една съвкупност и един организъм, който работи заедно.
това е цялата магия на това да човек да се занимава с музика. Пък особено благодатна е моята професия диригент, защото цялата тази маса от звуци минава през мен, през моите уши, преди да отиде до публиката. Точно това произведение може да достигне много лесно до сърцето на всеки човек, защото Карл Дженкинс е подходил изключително майсторски, използвайки думи без конкретен смисъл в него. А тези думи се третират, изречения, които пее хора, се третират като музикални инструменти. И фактически той предава чувство и емоция без конкретен смисъл в самите думи. И го прави изключително близко до слушателите. Преди рубриката ни Великите филми ще представим другата ни редовна рубрика от Националната музикална академия. Здравейте! Теан Павлов ще бъде диригент на Академичният симфоничен оркестър, а негови солисти ще бъдат ученици от Националното музикално училище Любомир Пипков в София. Ще чуете произведения от Хайдн, Верди, Сен-Санс, Марчело, Мейо и Ларс Ерик Ларсон. Казвам се Лора Кръстева и свиря с Цветомир Радев. Тази вечер ще изпълним тарантела от Сен-Сан за кларинет и флейта. Работим с Росен Идеалов, той ни подготви за този концерт. И го се радваме за колаборацията ни с училище, тъй като още сме ученици в музикалното училище. И е много вълнуващо за нас да свирим пред този оркестър, да имаме възможността да сме солисти. И много се вълнуваме. Аз съм Цветомир Радев, свиря на кларинет в Националното музикално училище Любомир Пипков и много се вълнувам. Чувството да свириш с оркестър е прекрасно, особено като си солист. Мога да го опиша като висша форма на комуникация. Аз съм Далия Чулакова, ученичка съм в музикалното училище НМО Любомир Пипков и съм в класа по цигулка на госпожа Благородна Танева и свиря от 5 годишна цигулката, винаги ме е съпътствала през целия ми живот и е една огромна част от моето развитие и ми помага да се изразявам емоционално на сцената и за хората и най-вече за себе си. Аз се казвам Виктор Теодосиев и съм ученик в Национално музикално училище Любомир Пипков в 12-ти клас. Уча в класа по Валдхорна на професор Владислав Григоров. Той е бил до мен от 8-ми клас, когато аз влизам в училището и през цялото време той дава всичко от себе си, готви ме за всеки един концерт, всеки един урок, разбира се, така че отправям своята благодарност към него и разбира се на всички други свои учители. На днешния концерт Националната музикална академия ще представи на своята сцена бъдещите си студенти, възпитаници на Националното музикално училище Любомир Пипков. Те са сред най-изявените млади музиканти. След завършване на своето средно образование, те ще се подготвят за своето висше. И се надяваме, че голяма част от тях ще попълнат съставите на нашите оркестри, опери, музикални театри, ще намерят място като солисти или като камерни изпълнители.
първото музикално училище в България, основано през март 1904 година. Официалното му откриване става през януари 1905 година. А няколко години по-късно, през 1912, училището е преобразувано в държавно. През 21-ва то става среден отдел на новооткритата музикална академия. А след 1974 година Софийското музикално училище поема името на големият български композитор Любомир Пипков. В годините Националното музикално училище се утвърди не само като водещо в страната, но и водещо в региона на Балканите. Негови възпитаници печелят награди на най-големите международни и престижни конкурси. Също така взимат участие в различни форми на семинари и участието им в конкурси, заемащи важно място в културната среда не само на България, а може да кажем спокойно и на Европа. Заповядайте на концерта ни тук в залата на Националната музикална академия. Професор Панчо Владигеров, нашият диригент, солисти и оркестър ви очакват. Следва десертът на днешната ни среща, а именно рубриката ни «Великите филми» с професор Владимир Игнатовски. Здравейте, скъпи професор. Здравейте ми. В какво настроение ви заварвам? Ами, в този случай човек или казва Хичкок и мълчи, да. Или трябва да се разлее с думи, защото не може да покрие този човек. Сега, ние нарочно сме отделили, да се вика, половината предаване за това нещо, защото днес ние ще се посветим на, така поне от моя гледна точка, най-важният му филм. Това е «Прозорец към двора». Разбира се, има кой е по-важен на Хичкок. Има много варианти. Тук ще намесим и Психо, и Птиците. Птиците, и Вертиго, да, Господи. Наберием за убийство. Това са все филми. Той е в същата година. Север, Наберием за убийство. Вертиго, колко е важен също. Север, Север. Да. Но ние тук ще се посветим на този. Това ще е първият от филмите на Хичкок, който ще представим. Но това не значи, че Хичкок през тази 54-та година вече не е един от най-важните режисьори в историята на киното. Да започнем от неговата биография, ако искате. Ирландско потекло. Първо, католик. Учил в такъв колеж. Трудно детство, сурови родители. Той но... дебеличък, подиграват го. Да, нормално. Децата са жестоки и подиграват другите. Нормално, винаги така е било. Господи, децата са такива. Как ти де? Но той е поредният режисьор, който ме е да рисува. Което е много важно. Не е станал художник, обаче така е влязъл в киното, защото него са го наели да изографисва надписите на немите филми. Той така се е научил на кино, защото той няколко години рисува тия надписи на немите филми и гледа как другите ги правят. И той с първия си филм прави впечатление. Наемателят, това е времето, когато в архитектурата стъклото е много модно и той иска декора му да е една къща на един етаж всъщност. И на първия етаж пода да е стъклен. А той отдолу с камерата снима някакви много странни ракурси и прави изумително впечатление. Това е първият му филм. А не е точно първият му успешен филм. Успешен, е това. Той с това прави. Защото преди това има там доста има едни, които провали. Пропадат, те не са запазени. Така, затова ги пропускаме. Но пропускаме ги, но наистина вие сте абсолютно прав. Но той минава през една голяма германска школа. Това е много важно. Това е защото Фридрих Мурнау той определя като най-важно, чието той е присъствал на снимките на последните... На снимките на последния човек, което страшно... Сам по себе си филм «Революция», ние сме говорили в нашата рубрика за него, разбира се. Първата раздвижена камера, първият фарт в историята на киното, какво ли не е гениална история, но той освен това казва, че е много впечатлени от уморената смърт на Фриц Ланг. Фриц Ланг, точно така. И всички специалисти твърдят, че той е много повлиян от експресионизма. И то си и личи. Да, нормално. Значи наемателят е доста експресионистичен филм. Да. С изкривените ракурси, с това стъкло, деца виждат стъпките на хората. Абсолютно, това е влиянието си личи, но той не е само човек на влиянията, той сам прави мода. Това е важното. Да. И от наемателя ще започне неговото влизане в
една съвсем... Основна тема, криминалната и създаването на съспенс на екрана. На преди да се отлепим от наймателя, нещо важно за неговата биография, че там той се запознава с жена си Алма, която е една от много важните фигури в неговия живот. Да, и цял живот тя го подкрепя, тя е така моторна идея и е много тя важен. Тя е кинаджийка сама по себе си, тя му асистент в този филм. Да. Още един... Търпимо малко. Обсесиите, за които ще говорим, защото не, не е той лесно. Не е да няма сексуални. И нейната не е била лесна, но като живееш с гений, винаги е трудно. Но това е още една семейна двойка в киното, която има голямо значение. Така, той наистина, това е режисьор и абсолютно успешен и в нямото, и в говорящо кино. Всъщност първият английски говорящ филм е негов. Той... И след това една поредица от много знакови филми, да кажем 39 стъпала. Много важен филм. Това е названието всъщност на една група заговорници, които се канят да свалят властта. Но това е Хичкок. Той бързо се ориентира към криминалната тематика. Разбира се, криминалната тематика е много тесно за него. Той е много по-широк в своите послания. Не можем да го определим много жанрово какво представлява. Еми, гениалният човек трудно влиза в някакви рамки, но общо взето... Психологически трилър ли? Най-често се казва за него, да. Той е автор на психологически трилър и голям майстор на създаването на съспенс напрежение в филмите си. И след като снима в Англия, вижда се, острова му става тесен на неговата душа и 40-та година той заминава за Америка. Където веднага снима един от много известни си Ребека. Ребека на по-литературно произведение на една от любимите му авторки. Той ще снима по нея още филми и ще направи птиците по Дафне дю Мюре или както се произнася. Дафне дю Мюре, да. Не, няма как да. Вижте, той е известен с това, че той... Мисля, че взима и Оскар за Ребек. Естествено. Той, да. Това е с първото му стъпване в Холивуд, с първият филм, който те буквално е така. Той за всеки първи филм прави впечатление. Но тук трябва да кажем нещо важно, че той е имал една колекция от криминални романи и криминални разкази, които той е събирал. И когато му потребва някой, той го използва. Разбира се, го превръща в нещо съвсем различно и много по-голямо. Така е и с този прозорец към двора. Ние ще стигнем до него, но още няколко неща трябва да кажем, че той винаги, това е много важно, просто оттам използвам за отправна точка за събирането на литература, че той винаги снима по-литературен оригинал. Никога няма оригинална... Негова собствена идея. Не, и той настоява, че трябва да се снима само по-литературен оригинал. Но нещо. Той пък пише сценариите или пише някой друг под негово влияние. Да. И от тези литературни произведения не остава толкова много, но първата идея явно му идва от това, което той чете, защото той чете непрестанно такава литература. До 54-та, той наистина от тази 40-та, когато стъпва в Холивуд, той преминава войната в Америка и тогава има филми изключително интересни, най-различни, естествено в сюжетната криминална психологическа рамка, която той обича. Но той с актьора Джеймс Стюарт, който е нашият главен герой в Прозорец към двора, среща доста по-рано. 48-ма година. 48-ма във Въжето, както и с Грейс Келли, на която също обърна внимание. Много важен филм Въжето. Който е същата клаустрофобия, която има да кажа, защото всичко е заснето само в една стая. Защото подобно е и с прозорец към двора. Тук има една легенда около Въжето, която трябва да се каже. Счита се, че той поддържа тази легенда, че филмът е заснет с един кадър, което не е възможно. Не. Сега с новата дигитална техника това не би било проблем, но тогава да напомним на тези, които не помнят, че тогава се снимаше на филмова лента, една такава лента с квадратчета и с едни дупчици отстрани и камерата не можеше да побере повече лента, отколкото за 16-18 минути. Филма е близо 100 минути. Така че не е било възможно. Но той толкова майсторски го е направил там, където свършва лентата и трябва да започне другата, че нямаш усещане, че има прекъсване. Изглежда, че всичко е снимано на един дъх. Една история за двама приятели, които убиват третия, го слагат в един съндък, ще идват гости и започва едно изключително напрежение какво ще се случи с тази дребна история. Но това ни препраща към задния двор, прозореца към двора, защото това е същата клаустрофична история. Всичко е в рамките на една стая, никой не излиза извън нея. Камерата не излиза извън. Специално му е построен изключително... Той е само в декор. Това е един от най-ефтините филми на е Paramount Ever. Да. Стаята, в която лежи Джеймс Стюарт Горкия, който трябва да кажем е, че е един изключително авантюристичен фотограф.
Нека да пуснем, да, откъси от филма, да си гледаме, а това е и от работни моменти. Моменти са побрали има, да. Колегите, да, гледали сме ги. Който още взето иска да снима на горещи точки, където има война, сблъсъци, джунгли и на автомобилно състезание се случва една катастрофа и той има 7 седмици, в които трябва да лежи с един гипсиран крак. Но понеже е фотограф, той наблюдава всичко, което се случва. Още в първата... Абе, скучай до смърти за това воайорство съседния блок. Няма какво. Не само за това. Още в една от първите сцени, жената, която идва да го масажира, която му помага за страхователка и сестра, тя има един много дълъг монолог за воайорството въобще. А фотографите по принцип са воайори. Те какво правят? Наблюдават нашия живот. И ето тук... Революционни гледни точки, защото това е субективната камера, с която Хичкок е много известен. Тоест целият филм е предимно през неговата гледна точка и през обектива на фотоапарата, който той прави. Той наблюдава различни сцени, щастливи семейства, нещастни семейства, красиви момичета, музиканти, има една стая... Да, има един пианист. Той с мацката накрая ще се така свържат. Да, да. Където непрестанно има някакви шумни партита, които вървят. Жега е неописуема. Ето го и него. Тук лежат счупените кости на Джефрис. Абе, въобще камерата на Хичкок е революция в историята, цялата история на киното. Винаги. Той, извън всичко останало, е голям специалист на близките планове, на много важни обекти, които имат значение в драматургията на филма. Нерядко им цитират в един от филмите ми има една чаша с чай, в която има отрова, която се набива на зрителя да знае за какво става дума, но... Абе, ето, той само с този така встъпителен епизод, ние вече имаме биографията на всички, които ще се появат, какво се е случило, как се е случило, коя му е близка и вече тук нататък вече влизаме в съспенса, защото... Той всъщност започва да проследява действията на един от обитателите от среща и постепенно открива, че той е убил жена си. И в него, да, се заражда това съмнение. И той се обръща към съответната сестра Елиса и неговата любима която е Грейс Кели, не кой да е Грейс Кели. Манекенка, която той снима. Изключително очарователна в този филм. И те започват това разследване. Полицая не им вярва, той е убеден, че те си измислят някакви неща. Той има приятел полицай, който проверява тия работи, които той се опитва да му разкаже. Нищо подозрително не открива. Бе, те и момичетата се провалят, нали? Имаше дето, той каза, че там под цветята е закопан. Закопали ножа с триона, с който но е не, разрезал. Но не, бъркат. После този злодей, който е намират убито кучето на съседите. Това го... Там има един писък ужасяващ. Да. Защо го убихте? То ви обичаше всичките. Да. А кучето е ровило там в цветята. Но, вижте, няма да е Хичкок, ако той не си прави шеги с зрителите. Но. Той, освен тази чисто криминална история, непрекъснато разказва една друга история, която е за зрителите, които обичат обикновени драматични истории, малко мелодраматични, защото този вече застаряващ Ерген трябва непрестанно да се бори със своята приятелка годеница Грейс Кели, която, както казваше Валери Петров, тя не иска бури, той не ще покой. Да. Той непрестанно иска да снима някъде в джунглите или Господ знае къде и казва, ти не можеш да дойдеш с високите токтича с мен. А тя иска да има къща и да се оженят двамата и да си стоя в доста... казва, дом и градин. Нормална човешка история, но тя се развива паралелно с разследването на убийството. Колкото и да е странно. Тук има някои много интересни препратки от вашите думи взимам, че самия Джеймс Стюарт е точно това. Той е застаряващ Ерген, един от най-важните Ергени и най-желаните в Холивуд. Той се оженва много по-късно на 50 и кусор годишна възраст. За манекенка, разбира се, за да е класиката пълна и препратката към това, към този филм. Не, наистина. Чудесно, да. От които има две дъщери, не ни помни името. Но да, той е един от най-желаните Ергени на Холивуд. И това, а Грейс Кели просто начин... ще завърши в Монако като принцеса. А, това също ще говорим и за Грейс Кели, разбира се, защото тя е звезда и на филма, който излиза малко по-рано, Наберием за убийство. Пак на Хичкок. Те са в една и съща година излизат тези два филма, Прозорец към двора. Ето тук са подозрителните прозорци. Ето ги, да.
разправиите. Жената вероятно заминава, всъщност те подозират, че не е заминала, а е убита. И през цялото време той със своя фотоапарат наблюдава какво се случва и всъщност така успява да докаже нещо. Наистина няколко думи за... Да, и накрая той ще стигне, ще нахлуе в апартаментом, ще стигне до една финална сцена. Хепи енда си е. Хепи енд. Нещата потръгват. Но това е изключително мъка за един актьор и голямо постижение. Ти си неподвижен, сложен да. В една количка през цялото време и само лицето ти всъщност играе в продължение на целия филм. Абе, страхотен актьор е Джеймс Стюарт, няма думи. Той е, между другото, и професионален военен, не знам дали знаете, професор, авиатор. Той се уволнява от армията много по-късно, като бригаден генерал. Представете си за какво чудо става герой от Втората световна, участва в някакви мисии неописуеми, така че той е някакъв любимец. Да, той е имал истински бойни мисии по време на история. Но някои думи за Грейс Кели, защото това е предпоследната и година на актриса. 54-та, 55-та на фестивала в Кан, тя ще срещне принц Рение. Голяма трети. Любов и... Голяма любов и уйде кони у реката. Да, изведнъж целунала жабата и той се превърна в принц. Принц да, тя и принцеса. Обратното. И три прекрасни деца са плод на тази целувка. Но нейната филмова огромна кариера... Огромна звезда. Приключи. Огромна звезда за няколко години. Тя започва 50-та присъствие... и приключва 55-та година. Невероятно присъствие на екрана. Тя има една изумителна сцена, когато идва и казва, че ще остане през нощта при него. И той казва, аз нямам пижама. Ще кажа, че тя в чантичката си носи една прекрасна нощница, едни пантовки. Всичко е уредено. Хичкок има една особено чувство за ирония да. В такива случаи. Нали, знаеш, ергените винаги се притесняват, когато жената, която е близка с него, казва, аз имам и неща, които искам да си оставя при тебе. Еми, това малко е зависи от мъжа, да, сега, каква е връзката. Който иска да върне Грейс Кели, това си е негова работа. Аз не бих посмял да направя това престъпление. Но така или иначе, този филм е абсолютен шедьовър, пак казвам... Това са неговите фотографии, които той е снимал на най-опасни места. Той много страда, когато изгубва Грейс Кели, когато тя решава да се омъжи за принц Рение. Той имаше даже игрален филм за отношенията между Хичкок и Грейс Кели, в което той идваше да и говори, да я разубеждава, че тя е актриса, че... Ми любимата ти актриса изчезва и ти ги трябва да... А той без муза не може. Нашият приятел Алфред. При него винаги има някаква руса красавица. Винаги. Той е още от 30-те. Ледената блондинка, нали? Той е в кавички известна. Този шаблон е известен. Откъдето влизат. И след това се насоча към тези, тези жизнени, житейски наблюдения на живота в един блок такъв, които са с най-дребни битови подробности, много точно уловени, много на място. Изведнъж, като че ли той се превръща в някакъв битов разказвач, а за всичко това се крие една друга огромна история. Да. Ето, и реакциите му са прекрасни. Всичко... Много изумителен актьор. Много, много, много. И той до много късно снимаше, имаше успешна кариера. Ето е прекрас... и нея. Ето е милинкът, да. То да се радва човек, като гледа такива хубави хора. И... Зрителите си казват, а той се дърпа, Господи. Ами да, ама това е пък част от цялата красота. Сега, тук да намесим малко прословутите разговори между Трюфо и Хичкок, защото той Трюфо е бъдещ наш герой на нашата рубрика, ами, в която те категорично, това е любимият филм на Трюфо, на Хичкок. Въобще, те са много важни тия разговори, въобще за историята въобще, на филмата. Трябва да кажем, че създателите на новата френска вълна са омаяни от Хичкок. За тях той е върха на киното. И Трюфо прави с него един огромно интервю, което е цяла е толкова книга, която има, където той го разпитва за това, за живота му, за професионалното му развитие, за това как снима филмите, какви са неговите принципи. Това е просто един учебник. Абсолютно. Аз по него мога да кажа, че за голям много по-добро от всичко друго, което... Други преподаватели, които ще ти разказвам. Аз не съм преподаватели, но... Да, може да прочетеш това интервю и ясно ти е какво трябва да прави един бъдещ режисьор, ако разбира се имаш гения на Хичкок. Хубаво е човек, поне малко талантлив, защото иначе... Аз винаги казвам на моите студенти, че не трябва да гледат такива филми да се влияят от тях, а да гледат лоши филми, за да се учат на грешки. Защото ако се опиташ да повториш това,
просто ще... Е обречен си на... Обречен си. Би трябва достойно характери да си направиш. Ще бъдеш имитатор просто, да. Но няма да постигнеш нищо. Но това също трябва да се гледа, за да видиш пък как големите майстори правят кино. А това е несъмнено един от най-големите майстори, които киното въобще е имало някога. Да, и в крайна сметка този филм е абсолютно явление. Пак подсещаме разговорите между Трифо и Хичкок. Много разказа за това, защото е много сладко, че самия Хичкок каза, че въобще темата не му е престъплението. И Трифо също това каза, че най-интересни са взаимоотношенията на хората, защото това е един социален портрет на обществото. Да, той има толкова различни хора и съдби в този блок, който той наблюдава в тия апартаменти, че това би могло да бъде един обикновен битов филм, за да се разказва за това как живеят американците в Нью-Йорк, например. Ами да. Но зад всичко това се крият няколко други истории, които той разгръща по един особен начин. И за него престъплението е повод да направи големия филм. Да, точно така. И така ще бъде във всичките му филми, като се замислиш. Да. Аз се разсеявам, защото чувам някакви много странни звуци в ухото ми, които така ме правят да си повтарям само в последните изречения. Но след това следва огромно развитие на Хичкок. Пак споменавам този много особен, много объркан и много гениален човек. Типи Хедрен идва като заместителка на Грейс Хели, която той ще направи на Луда. Всичките филми на какво ще... той ще превърне... Това, тя пак манекенка. От шведско, не знам какъв си произход. И десетки филми, които след това ще ни засипят, ако трябва да говорим за тях. Да, абсолютно. Ще разкажем вече за Типи Хендрин. Да. Сетих се за това как подарява на дъщеря и Мелани Грифит, да. Типи Хендрин, кукличка от птиците нейна в ковчег и подаря за 10 годишния. А тя играе в птиците. Абе, веселяк човек, да. Като се вика. Благодаря, скъпи професоре. Другия път отиваме към много важна година за киното, 57-ма. Предлагам 12 разгневени мъже, една абсолютна класика. Класика. Имаме сделка, значи, за другата сряда. Бизнес. Благодаря, скъпи професори. Това беше рубриката ни Великите филми. С което се разделяме. Утре живот и здраве. Ще се видим отново в 11.